Основата е сложна, вие знаете. Въпреки всичко, аз искам да поздравя колегите, лекари, медицински специалисти, обслужващ персонал, които повече от година са на фронта, както обичаме да казваме, да са живи, здрави и все така все отдайни. Да не забравим и тези от нас, които изгубиха битката с COVID-19, пред тях поклон и сирените бяха за тях. Благодаря. По колко сигнала продължавате да получавате на ден? Все още ли е толкова тежка ситуацията? Като че ли мъничко започва да има плато, но не е успокоително все още. Колко сигнала горе-долу на ден покривате? Сега е около 40% повече от нормалното, което имаме за сезона. А в днешния ден до този момент колко сигнала имате? За целият център 29 сигнала, което никак не е малко. Работното време започва от 8. Имаме още доста часове до края на деня. Надявам се да са по-малко след обяда. Колко от тях са COVID? Почти 60% са COVID.